Въпреки лошото време и непрестанния дъжд, русенци стоически наблюдаваха атрактивния шампионат на затворен маршрут. За първи път организаторите не бяха поканили полицейски служители за опазването на реда, а разчитаха на зрителския самоконтрол и на работата на така наречените доброволци-маршали. Директорът на шампионата Пламен Пантелеев определи състезанието като най-трудното в дългогодишната си практика, тъй като времето бе много променливо и дъждовно и наложи бързи и своевременни организационни решения. Но добрата новина е, че до година състезанието ще бъде международно. Председателят на Румънската федерация заявил подкрепата си в следващия шампионат да участват и румънски състезатели. Тяхната оценка и оценката на нашите наблюдаващи от Българска федерация по автомобилен спорт е, че се справихме блестящо с охраната и с дисциплината на публиката. Което за нас е много важно, защото ще опитаме сега през зимния сезон да направим контакти и връзки с румънските колеги. И то е един от начините да се справим с кризата в автомобилния спорт, до година да правим някакви съвместни мероприятия. Въпреки брилянтната организация, дъждовното време изигра лоша шега на пилотите, тъй като над преварата бе белязана с две катастрофи. Най-зле пострада победителят от предходния кръг в Бургас Константин Маршавелов, който още на първата обиколка катастрофира тежко със своето Митсубиши. За щастие пилотът е без контузии. В група Супер първи стана Борис Григоров с Citroen. В клас 2 RS първенец бе Ангел Григорчев с Renault Clio, а в клас 3 Maxi Пламен Камбуров и Велимир Андонов. Отборни първенци с по 25 точки станаха АСК Хобикар и АСК Стара Загора Моторспорт. И винаги се стараем да сме първи. Никога... Е като за първо место. Най-доброто.